с участието на Джоу Естевес, Дък Шанклин, Черният мотоциклетист. Пустинни извори. Участват още Алиша Ковалски. Пустинни извори. Какво тъпо име. Да, аз чух, че шерифа на този град е доста странен. Така ли? Ще отидем да видим колко умен наистина. Холи Флория. Искаш ли да проверим това малко, братче? Дэвид Шарк. Аз не знам. Чувал съм най-различни неща за него. Такъв тапанар си. Какво ще направи той бе, човек? Ние сме трима. Трима. Слушай, няма да можем да го пребием, разбираш ли? Защо не отидем да си намерим някакви мацки? Истински тапанар си. Господи, добре, че сме ние да те отървем. Нали така, братче? Сценарий Боб Айви, Чак Холап. Не мислите ли, че това е нашият любим вид кола? Почти го ударихме. Да, почти. Ето още един глупак, момчета. Сега ще се позабавляваме. По дяволите. Продуцент и режисьор Боб Айви. Шерифе? Някакви ненормалци се опитаха да ме прегазят преди малко. Добре, аз ще се погрия за това. Това трябва да е той. Хайде, обръщай. Мъкво е, бе. Добре дошли в пустинните извори. Момчета, вие сте арестувани. Без майтапи, нали?
Здравейте, кмете. Джим, чух какво се е случило. Добре ли си? Да, някакви деца се забавляваха. Господи, видях тази изчупана кола. Доста грубо се играли. Заповядай, седни. Не, твърде съм възбуден. Никога няма да познаеш какво се случи току-що. Няма да повярваш. Хайде, удиви ме. Получих обаждане от щатската управа. Ще стоят път от Сан-Франциско до Денвър и ще минава точно през нашия град. Знаеш ли какво значи това? Да. Няма да бъде повече мирен и тих град. Това значи, че ще станем богати. Този град е в Невада. А това е щата на хазарта. Дезърт Спринг ще стане следващият Лас Вегас. Господи, Джим, хайде, помисли, ние ще станем най-скъпата земя на света. Всеки квадратен метър ще струва милиони. Да, разбира се, града ще се раздели на две. Да, аз съм истински бизнесмен. Искаш да кажеш, че си щастлив бизнесмен. Опитвам се да язда голямата вълна. Въпреки, че пътя ще бъде строен години, аз вече започнах да се занимавам с бизнеса. Всъщност, утре ще дойдат инвеститорите, за да развиват плановете. Чакай малко, от кога знаеш за това? От няколко седмици, може би, но моите приятели работят доста бързо. Вече събрахме няколко милиона, така ли? А хората от този град? Ще построим хотели и казина. Ще предложим на собствениците много щедри суми за земята им. А ако не искат да продават, трябва да тръгвам. Господин Сандини ще ми се обади утре и аз трябва да подготвя канцеларията му. Между другото, Джим, не приказвай с никого за това. И поздрави хубавата си жена. Лиза? Да, точно така. Какво подяволите правиш там долу? Здравей, не чух кога си влязал. Какво търсиш? Чакай малко. Твоето куче е невъзможно. Чакай малко, ти си тази, която искаше кучето. Защо си се прибрал толкова рано? Не знам, помислих си, че мога малко да си почина. Чух за това, което е станало днес. Добре ли си? Новините се разпространяват доста бързо в този град. А какво ли би станало в онзи малък тих градец Лос-Анджелес? Ами ти знаеш, че ако на госпожа Стеймайер и се наложи, тя би работила и там. Не, не можем. Всичко е наред, ние сме жени. Не ме разбираш. Трябва да ти кажа нещо. We're gonna have a baby? Ще имаме бебе ли? По-лошо. Сестричке, върнах се. Щях да ти кажа, но тя дойде. Така че това е изненадата. Виж кой е тук. Познаваме ли се? Ти ме покани да дойда да ви видя и ето ме. Ти ли я покани? Не, ти. Цели три месеца.
Три месеца? Две седмици. Слушайте, мисля, че имаме причина за празник. Защо не отидем до сладкарницата и да се наедем със сладолет? Сладолет ли? Я стига. Искате да надебеля ли или какво? Не, не можем да си позволим това, нали? Освен това, вече имам среща. Така ли? Това е... Това е... Карл? Да. Здравейте, шерифе. Здравей, Карл. Той ме взе от спирката на автобуса. Е, какво ще правим? Всъщност, умирам за малко сладолед. Звучи страхотно. Какви ли неща не правим за мъжете, господи? Хайде, Карл. А сега мисля, че има малко недовършена работа на втория етаж. Господин Сантини, толкова ми е драго да ви видя. Канцеларията ви е готова. Заповядайте. Добра ли е господин Сантини? Можех да направя и повече, ако имах повече време. И това ще свърши работа, господин кмет. Ще свърши. Сега имаме много работа. Подготвихте ли списъка, който ви поисках? Вече разговарях с няколко души. Мисля, че те не искат да продават. Не мисля, че това ще е голям проблем. А сега ние ще направим следното. Моля ви, седнете, господин кмет. Благодаря много, господине. Елате отново. Довиждане, довиждане. Добър ден. Добър ден. Какво да направя за вас? Надявах се, че мога да говоря с собственика, ако той е тук. Говорите с него. Заповядайте. С какво мога да ви бъда полезен аз, Антони Сандини? Радвам се да се запознаем. Като че ли работата не върви много? Да, нали знаете, такова време на деня е. Време за почивка. Всъщност, знаете ли, аз наблюдавам вашия магазин няколко дни и честно казвам, не знам как успявате да изплувате. Децата сега се връщат на училище, ще купуват най-различни неща, които им трябват. И аз като бях момче, да, хубаво е човек да се подмлади отново. Съжалявам, но не чух името ви. Томи Джонсън. Радвам се да се запознаем. Джони, мога да направя така, че най-страшните ви мечти да се сбъднат. Аз се обърквам. Не ви обвинявам. И аз бих бил възбуден на ваше място. Не, че толкова съм възбуден, просто не мога да ви разбера.
Казвам ви, ще ви направя предложение, което се случва веднъж в живота. Ще купя този магазин от вас и вие ще оставите всички грижи зад гърба си. Грижи ли? Аз всъщност нямам никакви грижи. Не го продавам. Знам в какво е проблема, Томас. Вие сте истински бизнесмен. Става въпрос за цената, нали? Това не е проблем. Съжалявам, господин Сардино. Името е Сандини. Съжалявам, господин Сандини. Просто няма да продавам. Разбирате ли, само това имам. Знам, че не е златна мина, но това е всичко, което имам и си е мое. Да, мислех си, че няма да се стигне до това. Искам да ме чуете внимателно. Ако вие не ми продадете магазина си, аз ще стана много ядосан. А когато се ядосам, моите приятели се ядосват. Разбирате ли какво искам да ви кажа? А сега, вие ме чуете. Вие и вашите приятелчета ще се чупите. Хайде! Продължавайте. Кой по дяволите мислите, че сте вие, за да идвате и да ме заплащвате така? Няма да продам на никаква цена. Много жалко, господин Джонсон. До скоро! Том, за какво ставаше въпрос? Можеш ли да повярваш? Дойде някакъв тип, иска да купи магазина ми. Казвам му, че не се продава и той започва да ме заплашва. Кой по дяволите си мисли, че е той? Спокойно. Спокойно ли? Казва ми, че това ще бъде следващия Лос Вегас. Мен какво ме интересува? Аз току-що отворих магазина и няма да го продам. Добре, аз ще поговоря с него, а ти си влез вътре. Мисля, че това е малко недоразумение. И прибери това нещо. Благодаря. Като че ли идва някакво приятелче. Кой? Шерифа. Подгответе се, момчета. Шерифа? Аз съм Антони Сандини. Заповядайте. Наблюдавах част от този инцидент, който стана отвън. Господин Джонсон твърди, че вие сте му предложили да купите магазина му. Има ли в това нещо нередно? Не, просто начинът, по който сте му предложили. Седнете, шерифа. Шерифе, както знаете, сега в целия щат тук земята ще стане най-скъпа.
Desert Springs ще експлодира. Направих на господин Джонсън много щедро предложение. Когато той отказа, мисля си, че аз се разочаровах. Но ви уверявам, че не исках да му навредя с нищо. Не мога да ви спра да дойдете тук и да предложите на тези хора да купите земята им. Но няма да понеса заплахите, разбираме ли се? Съвършено. Приятен ден. Е, момчета. Аз мисля, че трябва да направим един пример от господин Джонсън. Мълкни и карай. Господи, не ме убивайте. Просто карай. Тръгвай. Скъпи, ако продължаваш да триеш толкова бавно, ще откараш чак до закуска. Сандини. Този тип не носи само неприятности. Кара хората да продадат земята си. Не можеш ли да го арестуваш? Не мога да докажа нищо. До сега никой не се е оплакал. Всички са твърде оплашени. А какво ще направиш ти? Нищо не мога да направя. Ще чакам докато сбърка. Казвам ти, скъпа, този град ще се промени. Ще стане истинска дупка, от която се опитваме да избягаме. Не можеш да направиш нищо. Да. Точно това ме притеснява. А това не ми харесва. След няколко дни ще получа нова пратка. Сега няма да работиш, нали? Трябва да направя достатъчно място за стоката. Освен това, поне един от това семейство трябва да печели. Аз нямам намерение да продавам магазина си. Затваря вратата. Знаеш ли, ти беше много непочтителен към господин Сандини. Аз не искам никакви неприятности. Господин Сандини ви направи много щедро предложение. А вие ще трябва да приемете. Защото по един или друг начин господин Сандини винаги получава това, което иска. Нали така, Джони? Ритни го още един път. Следващия път. Може би ще си се научи урока. Тръгваме.
Tom. Hey, Tom, you okay? Tom, добра ли си? Беше... Том? Намерих тялото на Том Джонсън, захвърлено до пътя. Пребит до смърт. Колко жалко. Знаете ли, вие наистина би трябвало да чукате. Моите момчета са доста бързи. Сандини, знам, че вие сте направил това. Това наистина ме наранява, като ви слушам как говорите, шерифе. Предупреждавам ви. Оставете хората на мира. Какво казвате, шерифе? Този път преиграхте. That'll be 68 цента, госпожо. Аз мисля, че вие взимате твърде скъпо. Спомням си, когато сладоледа струваше 5 цента. Благодаря ви, госпожо Стеймайер. Ще се видим утре. Някой ден тя ще ни омагьоса. Отивам до банката, скъпа. Искаш ли нещо да направя за теб? Всъщност да. Занеси тези кутии до буклука. Тези жени. Добре, добре. Довиждане. Какво? Моля те, внимавай. Дойдоха някакви типове, които наистина ме плашат. Разбира се, довиждане, скъпа. Всичко върви точно по плана. Точно така. Няма защо да се притеснявате. Това не е мъдър ход. Ще трябва да ви се обадя по-късно. Сандини, вие ли сте арестуван по съмнение в убийство? Сега станете. Не мисля, че ще стане, шерифе. Чук-чук. Now stand up. Сега станете. Хайде, ръцете на гърба. По-бързо. Спокойно. Ще изляза за час-два. Току-що се почувства като у дома си. Не мисля, че ще стане, шерифа. Моя адвокат ще ме измъкне за час. Не мисля, че ще стане. Вие не сте обвинен в нищо. Просто сте задържан като заподозрян. Мога да ви държа 24 часа. А моето телефонно обаждане? По-късно, приятелче. Какво по дяволите мислите, че правите? Не можеш просто да вкарваш хората в пандиза, особено господин Сандини. Какво става? Защо го затвори? Заради убийство. Убийство? Бен Мейсън е мъртъв.
Сандини не го е направил, той беше в моята канцелария целия ден. Може и така да е, но знам, че той стои зад всичко. Този човек, Сандини, той е много влиятелен. Знам, че трябва да си вършиш работата, но... така само ще влошиш нещата. Защо се продаде? Нека да ти го кажа. Днес умря един човек. Ето ти телефона. Крайно време беше. Джой? Джой? Да. Да, господин Сандини. Като че ли сме подценили шерифа? Слушайте внимателно, искам да направите следното. Да се обадите и да извикате още няколко момчета. И когато дойдат тук, искам да... Boy, don't you look different? What are you doing with that stuff? Сега изглеждаш много по-различно. Какво правиш това нещо? Момчетата ми харесват този град. А Карл? Твърде добър е. Дай му един шанс. Освен това ще срещнеш много тъпаци при живота си. Знам. Да намериш подходящия тъпак. Точно в това е тайната. Чао! Шерифът Уилсън. Двама непознати отвлякаха Дани. Кой отвлече? Не знам. Два мъже с една кола. Никога не съм ги виждал преди. Стой там, идвам веднага. Побързай. Ако нещо стане с нея, ще те убия лично. Спокойно, нищо няма да й се случи. Разбира се, ако ни помагаш. Като за начало, можеш да пуснеш яката ми. Значи до скоро. Да. И още нещо. Ще правим. Всичко ще се оправи. Не дей отново. Каза, че никога няма да го правиш. Това е единственият начин. Thank you.
just making things worse on yourself by holding. Само влушаваш нещата, като се съпротивляваш, старче, видя какво стана с другите. What the hell is that? Кой по дяволите е този? What's he doing? Какво прави това? Оправи го. Go check him out. He might not be dead yet. Добре, иди да провериш. Може още да не е мъртъв. I got him. Улучил съм го. Ако искаш да си поиграем, следвай ме. Чувам, че имаш проблеми с Сандини. Не ти плащам просто за да се мотаеш. Доста пари ти давам, за да ги изхвърлиш от града. Не ме разочаровай. Не искам да ми се налага да говорим пак. What
Какво е станало? Добре ли си? Донеси го насам, служи го да седне. Какво е станало с теб? Някакъв тип на мотор в черно. Падна от ясното небе, опитахме се да го спрем. Другият тип е мъртъв. Мъртъв ли? Кой по дяволите е този с мотора? Не знам. Носеше маска, не видях лицето му. Заповядайте, кмете. Какво мога да направя за вас? Мисля, че нещата малко започнаха да ни се изплъзват. Искам да кажа, не знаех, че ще убиваме хора. А какво си мислите, кмете? Че тези хора просто щяха да ни подарят земята си. Мислех, че за достатъчно пари ще я продадат. Слушайте, не искам повече да участвам в това. Направих грешка преди 8 години. Не мога да продължавам да лъжа тези хора. Така ли? А момичето? Тя е добре, господин кмет, добре. Но аз сега се притеснявам за вашето здраве. Слушайте, не ме разбирате погрешно, аз съм на ваша страна. Просто мисля, че може би има и друг начин да се направи това. Може би сте прав, господин кмет, може би. Вие си отидете вкъщи и не се притеснявайте повече за това. Сигурен ли сте? Аз държа на думата си, господин кмет. И внимавайте. Е, приятели. Като че ли сме изпуснали едно име в списъка. Кметът Братфорд. За шерифа Уилсън. Ало? Престани да се бъркаш, защото ни пречиш. Иначе ще те елиминираме. Сандини? Уилсън? Шерифа, обажда се кметът Братфорд. Току-що ми се обади Сандини. Заплашваме да ме убие. Успокой се. Помогни ми, Джим. Слушай, аз мога да ти помогна също. Имам едни важни документи за това, което става тук. Неща, за които дори не знаеш. Добре? Вкъщи ли ще бъдеш? Да. Добре. Стойте там, идвам веднага. Съжалявам за Дани. Да. Аз също съжалявам за Дени. Господин кмет. You are no longer a reliable asset. Ние вече не можем да разчитаме на вас. Но разбира се, че можете. Господи! Какво ли е пък това? Адресирано е до шерифа Уилсън. Да. Наистина не можем да му позволим да вземе това, нали, господин кмет? Мистер мэр.
А сега, господин кмет, аз ще ви взема всичко, което притежавате. Цялата ви безценна собственост. Дори вече съм подготвил документите. Вие само трябва да подпишете. Не ме карате да правя това. Имам семейство. Екмете, вашата себичност заслужава ли всичката тази болка? Подписвай. Или следващото нещо, което ще счупим, ще бъде врата ти. Добре. Хубаво да се работи с вас, господин кмет. Какво става, старче? Не можеш да ходиш ли? Господа, ще се видим в хотела. Мисля, че знаете какво да правите, господин кмет. Време е да се поразходим, господин кмете. Боби, защо не се позабавляваме още малко? Точно такива забавления обичам. Това пък какво е? Ама това е той. Качвай се. Какво стана? Не знам. Шефът няма да хареса това. Да. Давай. Тук слизаш. Кмете? Кмете, добре ли сте? Кмете? Какво стана? Съжалявам, Джим. За всичко. Слушай ме. Говореше за някакви важни документи. Къде са те? Къде са документите? Сандини взе всичко. Земята ми, всичко. Аз съм съсипан. Слушай, Братфорд,
Ще те задържа тук, докато всичко свърши. Няма да стане, той ще ме убие. Кмет е спокойно, ще се сложа в една килия. Не, той ще ме убие, не мога да остана. Всичко ще е наред, никой не знае, че си тук. Моля те, Джим, не ме оставай тук. Умолявам те. Ще умра тук вътре. Hello. Ало? Yeah. Да. Yeah, I'm all right. Добре съм. Hey, look, do me a favor today, would you? Направи ми една услуга, скъпо, остани си днес вкъщи. No, no, everything's okay. Не, всичко е наред, но искам да останеш настрани. Okay. Става ли? Yeah, thanks, honey. Добре, благодаря ти, скъпа. I love you. Обичам те. Аз също. Damn. По дяволите. Wake up, mayor. It's time for breakfast. Събуди се, кмете, време е за закуска. Това е последната. Благодаря ви. Подпишете тук. Приятен ден. Също и на вас. Довиждане. Да хапнем нещо. Да, знаеш ли, на мен ми липсва пицата и всичко друго. Господи, я погледни на мен какво ми липсва. Няма време за това, човече. Не, мисля, че сега огладнях. Господи, ще ми трябва известно време. Ти защо не се поразходиш, а? До скоро. Да, бе. Затворено е. Много хубав магазин. Добре подреден. Да, хубав е. Знаеш ли, мразя малките градчета. Защото не познавам никого тук. Знаеш колко е лошо да си далеч от къщи. Човек започва да става самотен. Моля ти, изчезвай. Толкова си хубава. Такава хубава коса имаш. Наистина ми харесва косата ти. Престани! Мисля, че е най-добре да изчезнеш. Ще се върна. Джим, толкова се радвам да те видя. По-добре го изяш. Нищо друго няма да получиш. Дяволите.
Джуд. Здравей, малката. Слушайте, можете ли да ми помогнете? Отвлякоха ме. Можете ли да ме закарате до града? Разбира се, качете се. Слизай. Казах, излизай. If that ever happens again. Ако това се повтори, ще те убия. Ясно ли? It won't happen again. Няма да се повтори. Има ли някой вкъщи? Здравей, чукнах няколко пъти, но никой не отвори. Съжалявам, бях в градината, седях нещо. Съжалявам за съпруга ти. Този човек го направи, Сандини. Той е истинската причина, поради която баща ми се самоуби. Какво ще направиш по въпроса? Точно това е причината, поради която дойдох. Съпругът ти ми каза за някакви важни документи. Сещаш ли си какво искал да каже? Да. Ела с мен. Съпругът ми винаги се опитвал да направи добро. Имаше големи мечти. Преди около 8 години тези мечти започнаха да се изпаряват. Накараха го да продаде част от земята на правителството. Какво значи накараха го? Изнудиха го. Казаха, че ще го затворят за това, че не си е плащал данъците. Всъщност той никога не ми говореше за работата си, но каза ми веднъж, че ако нещо се случи с него, да изпратя този плик до вестниците. Знаеш ли какво е това? Не. Какво? Нищо. How's the girl? No trouble? Как е момичето? Има ли проблеми? No trouble. Everything's fine. Не, всичко е наред. Fine. Добре. Gentlemen, we have some business. Господа, ще дойдат някои от нашите партньори в града, така че ако онзи с мотора се появи отново, ще развали всичко. Разбирате ли какво искам да кажа?
papers? Носите ли документите? You have the money? А вие носите ли пари? You don't need to count it. Няма нужда да ги броите. Кога вашето правителство ви е прецаквало? Преброй ги. We're all friends here. Стари приятели сме. Майерс доста рискува, като ти плаща при да довърши работата. Аз лично го посъветвах да не го прави. Като че ли господин Сандини се интересува какво мислиш ти? Papers. Документите. Have a safe trip home, gentlemen. И безопасно пътуване до вкъщи, господа. What the hell's going on, Sandini? Какво по дяволите става, Сандини? Къде е той? Виждате ли някого? Ето го! Стреляй! Застреляй го! По дяволите, този кучи син, това е той, Уилсън, знам си. Какво искате? Знаеш ли, не ми харесват игричките, които играеш в този град. Но ти ще изгубиш. Да се махаме, момчета. За малко. Никога не съм яла толкова бързо пиле през живота си. We just bought ourselves some time. Току-що откупихме малко време. Jim, any sign of Danny? No. Виждал ли си Дани, Джим? Не. Но утре ще започна да я търся. Не се притеснявай. Ще я намеря. Hello? Ало? Oh, hi, doc. Здравей, докторе. Mm-hmm. Да? What? Какво? How many sick? Колко болни? You're testing what? Правите проби за какво? Yeah, thanks for calling. Да, благодаря, че ми се обадих. Собственост на правителството на Съединените щати. Намерих и това. Очевидно, правителството е имало проблеми
с място, където да изхвърля различни отровни отпадъци. Какви проблеми? Не знам. Тук пише, че някакъв човек на име Майер е купил земя от кмета Брадфорд. Сигурно става въпрос за онзи парцел в планината. Ако намерите още нещо за този тип Майер, обадете ми се веднага. Разбира се. Шерифа? Може би трябва да поговорим малко. Имаш ли нещо против да се поразходим? Не, мисля, че и тук можем да го направим. Съжалявам за това, което чух за кмета. Страхотна трагедия. Обзалагам се, че е така. Шерифе, ние с вас не сме толкова различни. Какво значи това? Ами, двамата очевидно сме мъже, които обичаме да вършим работата си по-своему, когато опред до някои неща. Като какво, например? Като този град. Шерифе, не можете да направите нищо, за да спрете прогреса. В този град няма да има никакъв прогрес и двамата го знаем. Е! Предполагам, че тогава нашият разговор свърши. Да. Защо не го кажа толкова просто, че дори тъпият шериф да го разбере? Кажи на онзи тип в черно, че момичето ще умре тази вечер. Не знам за какво говориш. Чудесно. Това са някакви мексикански шиги, нали? Спокойно. Ръцете горе. Спокойно, синко. Ти уби баща ми, куче син. Карл, спокойно. Не е това начина да се оправяш нещата. Ще убия това копеле. Той уби баща ми. По-добре чуй шерифа, синко. Карл, махни тази пушка. Не искам да бъдеш наранен, но това не е начина да оправим нещата. Нека законът се оправи. Глупости, шерифе. Ти не правиш нищо. Карл, махни тази пушка. Чули? Добре. Всичко наред. Нямаш достатъчно смелост, малкия. Слизайте. Спокойно, момчета. Направете, което той казва. Казах, слизайте. Оставете пистолетите си на земята много бавно. С другата ръка. Where's the girl? Къде е момичето? Who wants to know? Кой иска да знае? I'm only gonna ask. Ще попитам само още веднъж. Where's the girl? Къде е момичето? Махни се! Отдръпни се! Качвай се! Първо
парите, а след това ще го убием. Ясно, шефе? Можете да си свалите шлема, шерифе. Фред Боргман, FBI. Фред Боргман, ФБР. ФБР ли? Какво разследва ФБР при тези типове? Като че ли правителството има проблем? Не изцяло, само един човек. Нашия човек Майерс продаде някакъв проект, наречен Пустинна земя, на около 15 мили извън града. Онзи ден я огледах. Пустинната земя е сметище за силно отровни отпадъци. Проблема е в това, че Майерс не го е изградил от подходящ материал и сега то се разпада. Позна. Затова няколко души са се разболели, защото тези цистерни са протекли и стигат във водопровода. Проблемът в това, че Майерс е откраднал пари и ги е прехвърлял в някаква швейцарска банка. Кметът Брадфорд е намерил някои документи на строителите и разбрал какво става. Майерс му платил, за да мълчи. И Брадфорд е държал копия от договора, за да може, ако нещо се случи с него, да излезат наяве фактите. И той да арестува Майерс. Да, защо тогава не сте го арестували до сега? Заради доказателствата. Ние тъкмо щяхме да действаме и да хванем документите и парите в швейцарската банка, но за нещастие някакъв тип на мотор ни попречи. Сандини е просто един мускул. Да, той е бил специалист в някаква армейска част. Майерс го е довел, за да изгони хората от града. Той е знал, че ако някой разбере какво става, с него е свършено. И точно от това кметът Брадфорд искаше да ми даде доказателствата. Искам тези пари. Знаете, че ако ви дам тези пари, те ще убият Дани. Съжалявам. Ще трябва да направя това по свой начин. Вие сте твърдоглав човек, Уилсън. Казах им, че няма да ми дадете парите. Знаете ли, предизвикахте доста работи в Лос-Анджелес при няколко години. Винаги съм се чудил какво ли стана с вас. Добре. Ето, там я държат. Това е моят телефонен номер. Обадете ми се, когато сте готов. Благодаря. И не чакайте твърде дълго. Какво по дяволите става тук? Някакъв тип на мотор побърква целия град и ние не можем да охванем. Защо ви плащам? Искам, момчета, да проследите този Уилсън. Той трябва да знае кой е този човек. Ако искат да си играем, добре. И ние можем да им погодим някои номера. Сандини ни е излъгал.
turned off. Мисля, че сви от на другата страна. Да отидем да проверим онзи хълм. Да се качим ли? Да, да се качим. Чуда се, по дяволите. Като че ли го изгубихме. Чакай малко, а това какво е? Проклет да съм, я виж кой е тук. Давай. Какво ще правим сега? Просто ще го изчакаме да се върне. И тогава ще го изненадаме. Махни се, стой настрани от мен. Моля те, не ме нараняй. Господи, това си ти. Какви са тези дрехи? По-късно ще ти обяснявам. Те ме сграбиха, не знаех какво става. Господи, колко се радвам да те видя. Да тръгваме.
get in the truck. Качвай се в колата. Hey, sheriff! Шерифа? Аз ще отида от другата страна, искам да отвлечеш вниманието. Толкова се радвам да те видя. Добре ли си? Да. Влезте вътре и затворете всички врати, останете там. Обадете се на този телефонен номер и кажете, че на Борман, че е време. Шефе, той е Уилсън. Уилсън е този тип. Господи, знаех си. Беше очевидно. Той е взел момичето. Опитахме се да го спрем. А Боби? Той не успя. Искам да убия жена му. Убия! Този кучи син трябва да плати. Трябва да му оставим нещо, с което да ни запомни. Удоволствието е за мен. Я виж кой е тук. Героят на деня. Задникът ти е мой, Сандини. Хайде. Изкуши ме. Разочароваме, Сандини. Но защо така, шерифе? Знаете ли, може би точно сега жена ви ще бъде спръснат мозък. Кучи син.
think it'll be okay. Всичко ще бъде наред. Не можем да направим нищо друго, освен да се молим на него да му няма нищо. Джим? Джим? Stay back. Остани там. Че ще се върна. Might as well get comfortable. Намести се удобно. Пътуването до затвора ще бъде дълго. Гледай си работата. Ще се обадя относно твоето приятелче Майерс. Връщам се веднага. Сандини? Едно съобщение за теб от Майерс. Правителството ще направи ново сметище и затваря този проект, което ще струва данъкоплатците милиона долари. А ти какво очакваш? Сандини никога не успя да намери документите. Майерс го уби. Да. Това е от мен. До скоро. Боргман? No evidence, no conviction. Без доказателства не можете да го обвините. You know, if I were you, cowboy, ако бях на ваше място, каубой, бих оставил мотора на много скришно място.